Това е маската. За да скриеш отвратителната си природа, няма да ти позволя да докосваш повече тези деца. Вашия ден за грижа. Да, ще се уверя, че моята армия от котенца на Дискорд Ще дойде и ще те унищожи Гъмбъл VA. преди това да се случи, ти ще бъдеш този, който ще бъде унищожен. 猫の高級第一下隊承認性愛者ディストロイヤー Както направих с Джеймс Чарлз. И сега мечтаеш. Ще направя същото и с вас. И шибаното ти укулеле.